Шипа. Студио Истон. Сайфър 2020. Ето ме с моята мисъл става. Хем съм хубав, хем съм вреден. Като шиба на цигара. Навънка е минус 4, братле, и пак излиза пара. Хип-хоп бунтара с врялата отвара. Бате, аз съм звяра, който ще ви слуска за закуска. Като брускети марети, имате пари, ама са назаем взети. Предозирали с коси амфети. Ако вие сте първите, предпочитам да съм трети или пети. Че сме неоценени, няма кой да се сети. Къде отиде детството? Защо всички искат да работят в местото в джоба ме? Закуба на кукулиците, братлета, членството в повечето ми авери. Започва да преобладава женското, не да се лесното. Къде е тестото? Започвам вече да си искам рестото и не очаквам аплодисменти. Нямам във Варна или в София десетки апартаменти. Жертва сме на поредните експерименти. Не е толкова трудно да режеш ленти. Участваме в театъра на онези дирекции.